Здравейте и добре дошли в Language Box BG, езиково училище онлайн. Днешният урок е посветен на един от най-често използваните глаголи в английския език – глаголът to be или глаголът съм. Ще се запознаем с формите, които има този глагол в сегашно време, както и как образуваме отрицателни и въпросителни изречения с този глагол. Глаголът to be или на български глаголът съм има три форми за сегашно време. Ето е първата от тях – am, втората форма – are и третата – is. Am, are и is. Нека погледнем по-подробно коя от тези три форми използваме за всяко едно от местоименията. Забелязваме, че формата am се появява само за първо лице единствено число при местоимението I или аз. Втората форма is се появява при три местоимения he, той, she, тя и безличното местоимение it, то. Тоест за трето лице единствено число използваме формата is. За всички останали местоимения you, ти или вие, we, ние и they, те, използваме третата форма на глагола to be, която беше are. Нека ги произнесем заедно. I am, аз съм. You are, ти си. He is, той е. She is, тя е. It